И здравейте хора, аз съм Тихомир Гейминг. Както виждате, тук си идвам към сетъпа и гледам YouTube Music. Добре, това видео няма да пускам музика, ще ви покажа нещо друго. Напърво това да го скрим. И в това видео ще ви покажа как да си изтеглите автокликър, няма да пускам музика спокойно. Ще ви покажа как да си изтеглите автокликър и ще ви покажа как да си стартирате автокликъра. Първо, влизате в Microsoft Edge или Chrome или каквото имате. Че да го отворя на пълен екран. И тук пишете автокликър. Да, ще го спра само да го напиша, да не бавя време. И след като вече сте го написали, трушите Enter бутона и влизате ето на този сайт. И ще ви отведе тук. Зависи къде сте, на Microsoft или на Windows. По принцип аз съм на Windows, но влезнах елта и тук и ми проработи. И това, ако някъде тук ви пише да download, просто го натиснете, само че на мен почна тук да ми се тегли някакъв автокликър, почна да ми се тегли. Ако дойдете тук просто с... Какво с този сайт? Да няма автокликър в този сайт. Не, тук... Ако ви пишеш download някъде и тук... Ще се върна. Ето тук. Ето го бе. Не знам какво стана и сега не ми пише, ама тук има download. И просто трябва да го натикнете и като ви се инсталира тук горе, просто като го натиснете и той веднага се отваря. Сега ще ви покажа. Просто няма сега да го тегля пак отново хиляди пъти, защото един път ми бъгна и трябваше да го изтегля няколко пъти. Просто влизате там, натискате download и може би вие си знаете някъде долу, горе или където и да е, ще ви изпише автокликър и ще се изтегли. След като се изтегли, просто влизате на този компютър или на файла Explorer и като натиснете на Downloads и просто той ще ви е тук. Има ли разлика между тези двете? Не знам кое да изтрия. Просто това вържане 0 ли е? Не знам, ще ги оставя и двете просто. И след като си тук на Downloads, просто отваряте едно от двете. Аз просто ще отворя това и ще ви излезе на този екран. Затваряте задния и това просто ще го преместя тук, да не ми пречи. И тук ще ви пише F6. И ако искате да ви на друг бутон, защото F6 не е много удобен бутон, отивате на Hotkey Settings и отивате на Start и Stop и да си пишете кой бутон искате, може да е всеки от клавиатурата ви. И аз съм си го направил на едно и затова, че това вече си го отваряте и така и просто натискате едно и той почва да ви спамя. И както виждате, на мен сега ми е на 100 милисекунди. Не искам да е на 100 милисекунди. Искам да е на 10 милисекунди. Сега ще го направя. Направя го на 10 милисекунди. Ето. И сега в коя игра да влезем? Ще влезнем в Clix Ultra. Тая игра. Ще влезем вътре. И сега магията. Няма нужда да дойдете тук да натиснете едно. След като сте задали бутона едно, просто натискате едно. Казвам го за хората, които са объркани. Натискате просто едно. И сега. Така да го направим на двете се вижда. Готови ли сте? Йоу! Добре, за да стане по-яко, просто не знам дали ще се получи яко, но ще видим. Просто сега ще спра. Да, спрях за малко, без да искам. Ще да казвам, че ще спра.
И ще влезна ето тук на Lovely Bastards. Това е една много епик музика, според мен. И просто една отговори ще пусна и ще се влезна обратно в Roblox и просто ще чуете някаква епик музика и как става това спаме, да се получи яко. И да, хора, като цяло това е. Надявам се да се е получило яко пред малко. И ви показах тук, що да си изтеглите AutoClicker на компютър. Може би всеки знае как да инсталирате AutoClicker на мобилен телефон или на таблет. Едно е също, да кажа на мобилен телефон. И този AutoClicker ще ви е много полезен, защото може, например, в някои яки игри в Roblox, които са спамени, например, от тази игра, или най-вече, ако сте фенове на Blade Ball, че закривам, ето тази игра Blade Ball, този AutoClicker ще ви е доста полезен за Blade Ball, защото ако сте в Blade Ball и просто някой реши, ще ме разберат хората, които играят Blade Ball, ако някой реши просто да дойде и да спами с вас, просто ви натискате едно и просто такова, да може да спамите и той буквално човека да умре. В смисъл, вие да спамите, пък той да си такова пръста и просто да го заболи и по едно време да се откаже. И това е за днес, хора. Надявам се да ви е харесал видеоклипа. И може да кача някое видео как използвам AutoClicker или за ето това нещо. За това нещо ще ви разкажа в друг видеоклип. Стана на инцидент. И видеоклипа ще завърши с този nice wallpaper. И това ще е днешното видео. Това ще е видеото за днес, хора. Скоро може да очаквате много видеа и това е от мен, хора. Чао!